Животът на Русе винаги е бил свързан с реката. Дунавът е най-прекият път, отвеждащ ни в сърцето на Европа. И пак по реката, цивилизацията винаги е идвала тук и е костирала на русенския бряг. Е, днес и ние пристигаме. Но и най-подготвеният турист може да го застигне пивко време или музейно време, всеки според интереса. Нас не застигна това тук. Това не ни плаша, защото Русе дори при дъждовно време предлага достатъчно интересни и невероятно красиви места за разглеждане. И ние започваме нашата обиколка от гара Русе. Но старата гара Русе, първата гара в България. Това е най-старата гара в България. Построена е от английските предприемачи братята Хенри и Тревор Бъркли. Заедно с Уилям Гладстоун, все пак политическата протекция винаги е важна. През 1863 година инженер Хенри Бъркли печели концесията за строителството на втората железопътна линия в Османската империя от Русе до Варна. Гарата е завършена преди пускането на линията през 1866 година. Управителят на Туна вилает Врущук или Дунавския вилает, реформаторът Митхат Паша, дори не дочакал експлоатационното завършване на линията и се качил на първия влак. Този вагон е наречен Султание. Построен е през 1866 година в Брюксел. Още от тогава имаме общо с този град. В него се е возил не само Митхат Паша, но и самият султан. Това е един от първите вагони, които са се движили по линията Русе-Варна. Има две части. Едната е за бей, мъже, а другата е за ханъм, за жени. И плюс това, в отделението за бей има специфична туалетна, както казва чопите, което си требе, оноси сака. Композициите са се теглили от подобни локомотиви. Това е най-старият запазен и оцелял локомотив в България под номер 148. Произведен е в Манчестър и това не е чудно, защото все пак първата железопътна линия е била Ливърпул-Манчестър през 1830 година. И само 30 години по-късно вече има железопътна линия по нашите земи. Това е невероятен прогрес за онова време. За съжаление, парният котел и силовите установки на номер 148 вече отдавна не работят, но това не пречи ветеранът да участва в много знакови продукции, включително и на БНТ. Тези експонати носят неподправения чар на една епоха и минало, което е трудно да оценим днес. Това са луксозните вагони на цар Фердинанд. Немски са. Можете да видите монограма на монарха в изящния салон. От този вагон на гарата в Одрин през 1913 година слиза цар Фердинанд. Кадърът е заснет от Александър Жеков, първия български кинооператор. Това е първият вагон, че дори и първото нещо в България, отоплявано с електричество. Впечатляваща е и кухнята. Фердинанд се славил като тънък гастроном. Затова готвачът е имал всичко необходимо, дори първия хладилник в България. За протокола, целият този лукс и екстри са създадени още през 1894 година в Бреслау, Силезия, днешния град Вроцлав. Вагоните на цар Борис III вече са в стил ар-деко и вътре се чувствате като в епохата на Еркюл Пуаро. Съветският маршал Толбухин дотолкова се влюбил в спалния вагон на княз Кирил, че го взел като трофей и стигнал с него чак до Берлин. После го отмъкнал в СССР.
Само едната случайност позволила на БДЖ да си го върне обратно през 60-те години. След царските вагони, където се впечатлихме от лукса, решихме да проверим как е във вагон трета класа и как са пътували обикновените пътници. С влизането забелязвам, че тук най-вероятно е била разположена почтата с писма и колета, които трябва да бъдат доставени навсякъде в страната. Това отделение е било пътническото с пейки. Разбира се, първото впечатление, което ни прави е, че естетическото начало също е било изключително важно. Навсякъде има орнаменти, обли форми на пейките. Ще пробвам дали е удобно за сядане. Ето, прекрасно. Както в днешно време. А, там някой се забрави и бухчичката. Сега ще взема. Има бутилка. Празна е, но нищо. Ще се опитам да му върна на човека. Цялата обстановка говори, че на някъде човек трябва да потегли да пътува. Ние ще го направим това нещо през времето и историята на град Русе. Ето сядам и чакам влака да тръгне. Експозицията в Старата гара разказва за историята на българските железници. Тъжно смешна е снимката на църковните отци, които са строили през 1948 година отсечката Ловеч Троян. Началникът на бригадирите изпратил искане до партийния комитет в Ловеч, че за да завърши в срок строежа, му трябват 300 попове, ще рече дървени подпори. Но оттам помислили, че става дума за духовници. Скоропостижно събрали всички попове в околията и ги пратили да строят за родината. Улица Петко Д. Петков се излиза на централния площад в Русе. Тук се извисява един от символите на града – статуята на свободата, проектирана от флорентинеца Арнолдо Дзоки. На върха на колоната богинята на свободата държи меч и победоносно е вдигнала ръка в чест на българското освобождение, но и ни призовава никога повече да не губим свободата си. Композицията е пазена от два гневни лъва. Единият, разкъсващ веригата на робството, а другият е положил лапа върху щит с надпис «Свобода» и «Сабя». Разказвателни барелефи, типични за стилистиката на Дзоки, показват сцени от битките на българското опълчение. Около площад Свобода са едни от най-представителните русенски сгради. Изпъкват урбанистичният модернизъм на общината, респектиращия строг неокласицизъм на съдебната палата и впечатляващата еклектика на неповторимото доходно здание. Ще ви е нужен поне час, за да се вгледате във всички фигури по безбройните пиластри и различните медальони с човешки барелефи по фасадите.
Разбира се, най-голямо внимание предизвикват седемте фигури, символизиращи музите на La Belle Époque. Когато хората все още упорито са вярвали, че здравия разум е обрекал човека и цивилизацията на необратим прогрес. Това са изкуството, науката, земеделието, занаятите, търговията, полета на духа и накрая все пак е отбраната. Предназначението в изначалния си вид да носи доходи на градското училищно настоятелство, днес доходното здание със своите зали, сцени и пространства е средище за представления и културни събития. Най-големият салон е за 600 места. Но в Русе винаги е кипял бурен културен календар, така че доходното здание е утесняло. Затова недалеч от тук, през 1934 година, е построена нова прекрасна сценична зала с над 400 места. Това бил така нареченият църковен салон. Построен е за музикални представления с парите на митрополията и катедралния храм Света Троица. Днес тук се изявяват русенската опера, балет и филхармония. Култовата улица Александровска се излиза на площад Княз Александър Батенберг. Тук, около паркчето, са наредени впечатляващите сгради на Регионалния исторически музей, на Старата поща, на Градската библиотека, построена от архитект Никола Лазаров, като първата в България търговско-индустриална камара. Съборът на всички тези шедьоври не е случайен, защото тук е старият център на града. На този мегдан се е подвизавал прословутият Митхат Паша. Управлявал е територия от делтата на Дунав, Дониш, Пирот и Софийско. На мястото на сегашния музей, преди освобождението, било Валийското управление на Рощук, а зад него бил затворът. През 1882 година, по проект на виенския архитект Фридрих Грюненгер, е издигната първата модерна административна сграда на окръжното управление. Има данни, че първоначалната идея и проектиране били за дворец на княза. После в нея се е помещавал Русенският окръжен съд, а малко след началото на новия век в този палац се нанася Русенския музей. Архитект Петко Момчилов изгражда достойно съседство – истински дворец на знанието. Предназначен е за елитната държавна мъжка гимназия Княз Борис. Няма нищо случайно. Началото на Русенският градски музей е поставено през 1904 година, именно с историческата сбирка на мъжката гимназия. Интересните места, които ми направи впечатление в Русе, е музеят. Освен, че е в много красива сграда, разположен в център на града, вътре е наистина добре подредено, уредено. Може да се натъкнете случайно и на истинско съкровище. Точно срещу това съкровище, което е на последният етаж, има време на експозиция на едно друго съкровище. Това е на рекламни материали на Салвадор Дали. Така че задължително посещавайте музея и питайте за временни изложби, които могат да ви разнообразят деня. Thank you.
Понеже сме на вълна музеи, задължително трябва да се посети къщата на Калиопа, където е представен повлияния от Европа градски бит на 19 век. Градските легенди до днес свързват сградата с романтичната легенда, че стария масон Митхат Паша я подарил на Катерина Калиш, наричана Калиопа. Тя била съпруга на консула на Прусия, Морис Калиш. Митхат се бил увлякал по Калиопа и затова и подарил къща в левантийски стил. Този дар не донесъл щастие на нито един от двамата, но това е друга история. В музея може да се проследи целият процес на обуржуазяване на заможните българи. Те не просто външно, битово следват европейската модерност. Обратното на повърхностната криворазбрана цивилизация, усмивана от добри войников, Европа още тогава е възприемана от розчуклии като човешки и обществени ценности. Тези ценности помагат на българите още преди освобождението да скъсат с устарелите ориенталски нрави и за начало да постигнат своята духовна освободеност. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus den alten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Човек, когато се върне от Виена, няма как да не е повлиян от немската философия. Das war auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Това е домът на оцелелия син от фамилията Обретенови, Никола. Може да забележите и макет на къщата, в която Васил Левски е основал революционния комитет в Русе. От тук е минавал един от сигурните канали за връзка с революционерите във Влашко. Съхранява се и черепа на Стефан Караджа. Баба Тонка го прибира и крие. За нея той е символична връзка с двамата и сина Петър и Ангел, които също се сражават в четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Ангел е заловен и със Стефан Караджа са докарани в Рушчук. После Ангел е заточен в Анадола. След априлското въстание, Никола Обретенов, който влиза в Ботевата чета, е заловен и също заточен. Другият син, Георги Обретенов, загива в сражение в Сливенския Балкан. Баба Тонка посрещнала с черепа на Караджата двамата си сина, които след 1878 година се върнали от Мала Азия. Това е копие на килиите, които са били в русинския затвор и в които най-вероятно са лежали синовете на Тонка Обретенова. През Младежки парк, покрай Транспортния музей, по булевард Съединение се стига до паркът на възрожденците, където е разположен и пантеонът на възрожденците. Историята, свързана с него, започва от 1977 година, където, за съжаление, е съборена черквата, която е била разположена тук, за да бъде издигнат пантеона. През 2001 година е издигнат кръст.
погребани мощите на 30 бележити българи от възрожденската епоха. Сред тях са знаковите за Рушчук Баба Тонка, синът и Никола Обретенов, нейният зет Захари Стоянов, Ангел Кънчев, Стефан Караджа, Панайот Волов, Панайот Хитов, Любен Карвелов. В знак на почет са изписани 453 имена на участници в Ботевата чета, в Черноводската чета и на други участници в Априлското въстание. За съжаление, за да издигнат пантеона, властите събарят красивата стара гробищна черква. С благословията на русенския митрополит и сегашен български патриарх Неофит, през 2001 година е поставен кръст над пантеона, а вътре осветен параклис, посветен на свети Паисий Хилендарски. За да се поправи напълно стореното през 1975 година, 2017 с усилията на местната власт и гражданството, парк Възрожденци е открита новопостроената църква Вси Светии. Храмът е своеобразна реплика на своя предшественик и измива сторената духовна неправда. Като ключов търговски, транспортен, промишлен и административен град, Русе винаги е бил космополитно място. От времето на римския Лимес и Сексагинта Приста, мястото винаги е било гранично, но границата никога не е била пречка за преминаване и развитие. Тук в търпимост се смесвали хора, етноси, култури. Още преди да има мост над реката, хората са изградили мостове помежду си. Затова Нобеловият лауреат за литература, еврейския сефарат Канети, в спомените си казва: «Всичко, което преживях по-късно, вече се беше случвало някога в Рушчук». Писателят-философ определя Русе като град разтворен към света. Беше чудесен град за едно дете. Там живееха хора от най-различен произход и само за един ден можеха да се чуят 7-8 езика. Всеки разбираше по-малко от тях. Всеки изброяваше езиците, които знае. Беше особено важно да се владеят много езици. Спознаването им можеше да спаси живота си или живота на другите. В тази сграда е бил семейният магазин на фамилията Канети, където малкият Елия се обичал да се спуска към Дунава. Ехо от този стар Русе са все още съществуващата ашкеназска синагога, протестантския храм или католическата църква Свети Павел от Кръста. В неоготическият храм звучи най-старият запазен орган в България, на който се свири още от 1908 година. Най-тъжното нещо на Русе е когато трябва да си тръгнеш от него. Защото това е най-европейското място в България. Място за красота, свобода и щастие. А голямата река не само не отмива това усещане, а постоянно го подновява. А вие не представяйте да подновявате своята любов към пътешествията. Последвайте ни във Facebook и Instagram.